Здравейте, аз съм Люси, обучител, работя с деца и използвам свой собствен подход, който е интегративен и включва така доста необичайни за тази сфера, за образованието похвати. И това, за което искам да говоря днес е грешката. Как грешките ни учили. Това вече няколко пъти ми попада в полезрението и искам така да се спра на него. Нека да си представим, че ние сме едни деца. Нашия мозък, развитието на детския мозък е много важен. Не знам дали го учат в специалност ПУП и НУП, предучилищна и начална училищна педагогика, но според мен това е от много по-важните неща. От това как да структурираш един урок, за което мога после да кажа 2-3 думи също. Какво се случва официално в българската система, когато се обучават учителите за структуриране на урок? Случва ли се изобщо това нещо? Развитието на детския мозък през годините е много различно и колкото по-малки са децата, толкова те са близо до тази чистота, с която те идват да се научат, да наблюдават модела, който им се показва и те го възприемат този модел за истина, за автентичност и за начин на съществуване в материалния свят на тази земя. Затова може да видите някакви племена, където хората правят някакви супер странни работи, супер странни за нас работи. Или някакви религии, в които има някакви много странни обичаи, обаче всички си ги спазват, защото като деца това им е било представено, че това е нормата, това е нормалното. И съответно те го научават и след това много трудно те да възприемат нещо различно или да се бунтуват срещу това нещо. Колкото и на останалата част от света да му е странно, това е дори болезнено нещо, което те правят. Когато детето идва по този начин, съответно материала, новото знание трябва да му се предава по този начин. Като утвърждаване, едно положително изречение, един положителен факт и точка. Това е така. И след това, съответно, хубаво с примери, с личен пример, с някакво подражание, но специално за такива, да кажем, тип академични знания, първо е единствено, което се прави това. Първото нещо е да дадеш вярното нещо и нищо повече. И така мозъка го запечатва. Повторения по различни забавни начини. Докато това се отпечата в мозъка, като тук си има една матрица отново, която не се учи в ПУП и НУП, как мозъка запечатва трайно знания. И какво се случва, когато дадем на едно малко детенце, което тепърва събира знания за нещо, ние му даваме задачи тип откри грешката, кое е вярното. И когато става въпрос, примерно, за българския правопис, който можем да погледнем какъв е ефекта в групите в социалните мрежи, за какъв правопис става въпрос на възрастни хора, на зрели хора. Когато дадем на едно такова дете грешните, откри грешката, тип упражнения или нещо, кое не е написано правилно, мозъка запечатва всички тези неща. Тоест в полезрението на мозъка влизат и тези неправилни форми, които някой някога е грешил. И тези неща са събрани и са сложени в учебниците за първи клас. Тук едно куче ме ядосва. И са сложени всичките грешки на всички хора. Представете ли си? Супер много грешки са сложени. И това дете ги запечатва тези грешки. Така че ако по природа е интелигентно и може би е имало потенциал да се научи да чете и да пише правилно, то сега изведнъж вече е объркано, защото е научено и на грешното. И когато още няма знанията за правилното, съответно всичко става една каша. И когато е такъв тип тестове откри грешката, това не е нищо повече от това, което правим с листовките по време на когато караме шофьорски курсове. Да забравяме ги, минаваме изпита и след това ще го забравяме.
Сега няма да се разпростирам върху цялото това нещо, защото ефекта върху това нещо е ефекта също върху това каква е нацията в момента и какво се случва в момента. И това, което всъщност исках да се върна на него е, че съм имала така почти случайно възможността да погледна, нали, подготвила съм кандидат учители, така да се каже, студенти и за изпити и знам какво се случва в нали, какви кадри, как подготвят децата, студентите, за да станат учители. Как изглежда един урок структуриран? Има ли структура? Има ли наистина някаква методика? И когато направих един примерен урок и аз тотално го прекроих, за да влезе в правилната форма, защото този урок, примерният, който беше даден от хората, които подготвят студентите, не беше в правилна структура. Тоест, ако ти направиш така урок, детето нищо няма да научи. Да, сложи го в възможно най-така елементарната правилна структура и сложих възможно най-малко и най-елементарни прости игри, с които, тъй като ставаше въпрос за детска градина, с които децата все пак да учат играйки. И така всъщност ми дадоха оценка на мен, защото специалистите, защото общо взето са били впечатлени, очаровани от това, което са видели. Това беше наистина, аз положих усилия да го направя възможно най-просто и елементарно. Понеже много хора задават въпроси за българската учебна система, сега много хора се връщат от чужбина, много хора не разбират всъщност какво става. Търсят помощ за първи клас, втори клас деца, защото не се справят. Ами и това става. Просто са написани учебниците с грешките, с желанието на някой да покаже как може нещо да се направи по един начин, а то детето може да се сещи 1000 други начина. С липса на всякакви инструкции да се чудиш какво всъщност става там. Нещо е абсолютно елементарно, обаче не е представено смилаемо и не можеш да разбереш какво си иска, а детето е прекалено. Прекалено е просто за детето дори. Никъде няма в учебниците 7 годишни деца, първи клас, те задават невероятни въпроси, те се интересуват от екзистенциални неща, те имат толкова много въпроси. Никъде няма някакви такива теми, които да отключват в тях това любопитство да задават още въпроси или да получават някакви отговори. Просто вижте какви са темите в един български буквар за първи клас. И с това завършвам, защото идва някаква буря. Чао! Здравейте! Аз съм Люси и работя с деца. Стига де, Ая! Здравейте! Аз съм Люси, обучител, възпитател. Използвам собствен подход